И така, представям ви господин Онуфри. А ето и първият въпрос за 10 лева. Как се казва планетата, на която живеем? А. Земята. Б. Марс. С. Слънцето. Или Д. Николай. Преди да дам къвто и да е коментар, искам 50 на 50. Да не би този въпрос да ви затруднява? Не, разбира се. Просто за всеки случай. Както решиш. Добре тогава. Нека компютъра се включи сега. Значи остават Земята и Николай. Кое е вярното? Като се замисля, като че ли чух нещо тия дни по новините. Нещо свързано с Николай. Дай да не рискуваме. Ще искам помощ от публиката. Но искам преди това да помоля нещо. Моля ви, който не знае отговора, да фиксира отговор А, Земята. Чакай, нещо не сващам логиката ти. Много е просто. При този жокер винаги има процент хора, които не знаят отговора, но са задължени да изберат някой. В случаят те ще натиснат отговора, който съм ги помолил. Така знаещите ще се отбележат правилния, а не знаещите отговорът посочен от мен. И накрая, дори да има 10% от другият отговор, ще знам, че той е верен. Защото щом са го посочили, въпреки че съм ги помолил да посочат другия, значи са знаели със сигурност, че е верен. Аз лично се оплетох. А ако самият отговор, който си посочил е верния, какво правим тогава? Това е най-добрият вариант. Тогава всички ще посочат него. Добре, разбрах, да видим. Моля ви, гласувайте. Изглежда странната ти логика има успех. 100% за отговор А. Явно и знаещите и незнаещите са посочили него. Или никой не е знаел отговора. В такъв случай всички са посочили отговор А. А всъщност правилният отговор да е Д. Мисля да поискам и третият си жокер. Ти ме разбиваш. На кой да звънем? На моят много добър приятел Марио Техното. Окей, звъним на Марио Техното сега. Ало! Ало, Марио! Здравей, обаждаме се от любимото шоу на цяла България. Твоя приятел Онуфри ще ти зададе въпрос. По нашите правила 30 секунди започва да текат сега. Здрасти, Марио! Значи, как се казва планетата, на която живеем? А. Земята или Д. Николай? Чакай да проверя в гуглето. По-бързо! Земята. Мисля, че в последният момент каза Земята. Освен, ако не е искал да каже, Земята не е правилният отговор. И така, нямаш повече жокери. Какво е окончателното ти решение? Какво ще избереш? Отказвам се. Но това ти е първият въпрос. Дори да не познаеш, не губиш нищо. Няма значение. Аз дойдох да докажа, че и ние блондините имаме нещо тук. И мисля, че постигнах целта си. Ех, то са Онуфри, бе! И така, дами и господа, Онуфри приключи